Не се подчинявам на хорското мнение, имам изграден характер. Затова много мразя позори и ги стрелям с моя бластер. Преминавам шибания лимит и дърпам шибания шалтер. Рибите се изтриват по-трудно и от перманентен маркер. Бруталните инструментали са ни запазена марка, както и жестоките разбивания в парка. Фалшивите MC-та от рибите ни получават шарка. Когато се надъхам, ставам по-горещи от кафе парка. Мога да нанасям изгарения по-големи от трета степен и мога много да нареждам, когато съм жестоко разцепен. Защото съм тип начетен и стилът ми е подземен. Премахвам паразита вреден, защото за рапа съм оженен. Тайните на живота съм разкрил благодарение на личния си опит. А ти си толкова заблуден, че за мене си като малък хобит. Не знам дали си чувал за накуклите ръководителя на безмозъчните безлични марионетки покровителя, на гнусните масони, обединителя и на най-долните лъжи разпространителя. Аз съм чувал за него, но не знам как изглежда. Знам обаче влиянието му докъде света довежда. Хитрите си планове той много добре подрежда и целта му е да убие хората и последната надежда. Към него се присъединили хиляди поклонници, заедно да управлява съдилищата, училищата и шибаните болници. Може да са потомци на уния от египетските гробници. Недъгави нищожници искат да превърнат хората в затворници. По-добре им сушете на морници. Смъртта е изкуствена пречка, която отделя човека от безкрайността. Живота е толкова истински, колкото истински е и съня. Религията ви затваря очите, заравяйки истинския потенциал. Лекарствата тровят за сметка на гумеопатия, когато си се разболял. Безмилостните господари на тази планета те карат да се чувстваш нищожен. Потъпна духовното, искайки ти да си мислиш, че успял си, ако си заможен. Попадаш капана заложен, ако си на Боже. Молейки покръс тревожен, човешката раса се кланя пред слънцето. От времената на древен Египет, фалшиви житейски модели заключват ума ви завинаги в паралелен пипет. Страхуваш се го какво мисли за теб, да не бъдеш отритът от комфортната зона. Ходиш на църква, помагаш на масони с дарения, оставени пред всяка икона, за да налив дългове и примирение. Обитавате шибаната си черупка, жестоки лишения и изчисления за всяка направена грешна покупка. Създаваш такава реалност, каквато поискаш, въпрос на избор. Действай по собствена логика и философия, изпали шибания телевизор. Космическото съзнание в човешка форма и абсолютно сам си изгражда моята лична догма. Абсурдно е личността ми на някой друг да бъде покорна. Не се подчинявам на нито една абсолютно измислена норма.